Здравейте, Водолеи! В днешното видео ще разгледам месечната прогноза за ноември, като разбира се тук ще обхвана сферите свързани с личен живот, любов и работа. Нека да видим в личен и в любовен аспект какво ви предстои, като разбира се тук се обхващат съвсем така основни събития, които да ви дадат насока. Да видим личен любовен план за зодия Водолей. Ох, тук има хора, които, знаете ли, тръгнали са по пътя на някакво духовно израстване. Възможно е също така, знаете ли, любовният живот някакси да е останал на заден план, да сте загърбили дадени отношения, връзка, изобщо да сте като едни отшелници, които изобщо не ги вълнуват тези любовни трепети, вълнения. Изобщо сякаш любовта сте я загърбили, но тук хващам и хора, които са доста самотни. Възможно е също така през месец ноември някой да се отдалечи, да се дистанцира от вас, но също така и вие може да се дистанцирате, да си тръгнете от дадена ситуация, просто защото не ви влече. Да видим още какво ще излезе, но... Да, тази карта, която ми е много любима. О, знаете ли, то при вас ще е доста интересно, защото тази карта отговаря на Луна във Водолей, а тази карта отговаря типично за Слънце Водолей. Интересно, защото човек, който си е тръгнал от вас, който някак си ви е загърбил, липсвала е комуникация между вас, в даден момент той се завръща през месец ноември, с маска, разбира се, сложил си е някакъв фалшив образ, който обаче ви наобикаля. Той ви наобикаля, той ви следи, но такъв човек, който наистина си е тръгнал от вашия живот, отново се завръща. Ама ей така, все едно нищо не се е случило. Този човек си е тръгнал, този човек ви е обърнал гръб, поради някакви негови си съображения, страхове, той си знае, разбира се, или тя, но тук хващам повече мъжка енергия. Така че този човек пак се завръща в вашия живот. Той, разбира се, е с една тенденция, че така завръща се, после пък си тръгва. Едно такова непостоянно действие от негова страна, разбира се, но този човек си е сложил маска. Той е много прикрит, много ловък и ще се опита да отново да ви изманипулира, отново някак си да ви заблуди. Интересно, защото вие навлизате в един съвсем нов период в живота си, но някак си на вас даже вече няма и да ви пука толкова много. Но пак ви казвам, има човек, който си е тръгнал от вас, с когото не са ви били много ясни отношенията. Той или тя си е сложила маска, не е бил искрен още в самото начало, взел е ценното това, което му е било необходимо и си е заминал. Обаче този човек, поради някакъв импулс, отново се завръща в живота ви, отново някакси ще има едно подновяване, хайде да се започне от начало, хайде да се започне от нулата, но има една дистанция между вас, просто сте на някакво разстояние. Сега, имате големи аркани, което е интересно, два големи аркана ви се падат тук в личен план, определено някакси не ви се занимава с нищо. Просто тук мога да дам и друга тенденция, че на вас вече ви е писнало от измамници, писнало ви от неискрени хора, от манипулатори и просто ще се включи режима «Не ми пука, не ме безпокойте, не ме интересува любовта». Някакси в личен план е възможно дори да не ви разбират вашите близки. Ако сте в брачни отношения, е възможно да не ви разбират вашите близки, тук да има някой, който така лъже, прикрива своите действия, не е искрен. Така че такъв тип енергия хващам тук. Сега, средната карта, тази, която е втора, тя не е с много положително влияние, поне така от мой опит с нея. Пък аз имам доста богат опит с тази карта. Така че много водолейска енергия, но някак си, знаете ли, в началото на месеца е възможно много да асимилирате, да размишлявате относно
конкретни действия на даден човек, който се е измъкнал. Обаче в един момент пак ще има един импулс за връщане, така че този човек не си е заминал завинаги. Той пак ще се завърне под някаква форма, но естествено прикрит, сложил си маската. Наобикаля ви, събира информация, наобикаля ви, то си идва, то си заминава, взима ценно, което му е нужно, прикрива се, лъже, манипулира и заобщо все хубави неща в кавички, но като цяло на вас много-много вече даже няма и да ви пук. Но тук хващам енергия на хора, които сякаш привличате хора, които са много несериозни, много несериозни, прахосници. Хора, които са с много инфантилно поведение. Хора, които не могат да ви предложат нищо сериозно. Идват, взимат ценното, което ви е необходимо и си заминават. И се дистанцират. Така. Да видим в работен план какво ви предстои Водолей през месец ноември. О, стабилност. Определено тук ще ви се повишат доходите. Между другото е възможно, знаете ли, да се подмамите, да се подлъжете по нечие предложение. Тук внимавайте да не изпаднете точно в това състояние на алчност. Тоест да искате още пари, хайде още, това ще си купя, нали, ще работя още, за да имам повече пари. Някак си бих казала, че тук може да се залитне по тази енергия на алчност, да се работи много, да се така да впрегнете енергията, да работите само и само за едни пари. Тук също така е възможно да си продадете стари вещи, книги, вещи, които стоят от много време, най-накрая да си ги пуснете примерно в някой сайт и да си ги продадете. Някакви допълнителни пари тук се задават при вас, нека да видим още, но пък идва стабилност, определено да, предложения няма да липсват. Подкрепа, финансова подкрепа е възможно за някой от вас. Да видим още Водолей. Да, определено тук е възможно да идват нови предложения към вас в професионален план. За тези от вас, които са без работа, бих казала, че е възможно покрай някой ваш любим човек, приятел, партньор, да се появи възможност да се започне работа. Разширяване на бизнес, нови хоризонти, бизнес, който е свързан с пътуване, не го изключвам. Възможно също така в работен план или покрай някой ваш проект да се появи човек, който между другото и изпитва емоции към вас. Най-малкото ви харесва, защото на дъното на колодата стои пажът жезли. Така че определено тук комуникация в работен план, контакти, клиенти, изобщо възможно дори да получите, знаете ли, комплимент, да бъдете признати, да получите комплимент от някого, някой да ви каже много хубави думи за вашата работа, да бъдете оценени, но това може дори да бъде от мъж. Идват нови възможности, нови хоризонти към вас, но и ново предложение за работа. Също така е възможно да вземете допълнително, примерно да решите, че парите са ви малко и да решите да започнете на второ работно място, но като цяло вие така здраво сте се фиксирали върху работа и върху така финанси. Някак си малко са ви се, но изглеждате, че работите за малко пари и може би ще вземете така да увеличите цените на вашите продукти, услуги. Ако работите за себе си, разбира се, но тук продажба на нещо старо ми се, така го усещам, просто тази карта ми е много. Също така, тук има хора, които обичат вещи, такива вещомани, хора, които трупат вещи. Също такъв тип енергия ми излиза. Да видим и посланието на картите за вас, Водолей, какво ще излезе тук. Имате прераждане и възстановяване. Месец ноември ще бъде интересен, защото, знаете ли, е възможно да се усетите като хора, които са променени, които излизат на светло, които в, може би, през изминалите месеци са били заети с някакви техни емоционални
проблеми, но сега излизате на светло и се чувствате преродени с нови сили, с ново желание да бъдете видяни, да бъдете забелязани. И излизате от една дълбочина. Много хубава карта и много красива карта. И вижте отзад тези делфинчета. Възстановявате се. Чувствате се преродени през месец ноември. Да видим още едно послание за вас. Ами да, ето. Тук имате замък. Време е за лечение, не за война. Защото тук сте имали проблеми. Тук сте имали проблеми в личен план. Възможно е да сте водили битки, да някой да е разрушил вашия свят, да се чувствате опустошени, разбити вътрешно. Защото е възможно някой да е разбил целия ви свят, всичко да е рухнало и вие сякаш оставате без нищо. И вижте жената как държи останките някакси и тези останки те изтичат. Тоест, месец ноември е добре да започнете, знаете ли, някакво лечение, буквално лечение, ако не се чувствате добре, здравословно, но и да се възстановите след тежка раздяла. Някой, който ви е сринал, някой, който емоционално, просто е сякаш сринал целия ви свят. Нещо се е случило тук и определено месец ноември ще е прераждащ. Но тук има разрух, тук има разрушаване на някакви основи. Не влизайте в конфликти, не влизайте в война, а обърнете внимание на себе си. На това да успеете да се възстановите. Това излиза като послание. Добре, да видим Ленорман какво ще даде тук като индикация. Месец ноември за зодия Водолей. Месец ноември. Месец ноември ще бъде двуполюсен. Предстои ви някакъв избор, който трябва да бъде направен. Възможно е също така да се колебаете в личен план какво да правите. Да тръгнете по този път или по другия. Но и двата пътя, каквото и решение да вземете, знайте, че всяко решение си има свое последствие. Така че всяко решение, всеки избор носи със себе си плюс и минус, знаете. Но ще сте на кръстопът, ще се чудите какво да правите. Може да се чудите между двама партньори. Имаме числото 22. Да видим още. То ще бъде свързано с някаква репутация, с човек, който е на висока позиция. Това може да бъде вашият съпруг, баща, човек, който ви е важен. Но тук има някакво решение, което трябва да се вземе. Ето я тази лисица. Около вас има човек, който е абсолютен, който ви дебне, който е готов веднага да ви улови. Вие сте тази пастърва, а лисицата е готова веднага да ви грабне. Така че внимавайте, защото наистина има индикация тук за човек, който е фалшив, който е много хитър, ловък, който доста добре си планира своите действия. Човек стратег, така че около вас има такъв персонаж, който дебне. Той ви дебне, иска да ви хване като плячка сте му. Може това да бъде в работен план, но може и в личен план. Възможно е той да се е фиксирал върху вас, защото му изглеждате много някакси като плячка. Точно се едно, че сте за него или за нея. И той си е фиксирал погледа върху вас и докато не ви улови, той няма да, или тя няма да ви остави, между другото. Върти се такъв човек около вас, но вие сте като тази рибка. Изкачате, но зависи, защото рибката може да се скрие. Така че зависи лисицата колко е пъргава и ще се оставите ли на лисицата да ви хване. Ще се играят тук игри, манипулативни. Стратегически игри. Някой тук обича да си играе, да. Тук ще се вкара стратегия.
но определено ще се чувствате раздвоени през месеца, ще се чудите какво решение да вземете, изобщо разколебани. Така влизате в месеца с такава енергия, с такава заявка. Тук става въпрос, може би, нали, пак ви казвам, тук става въпрос за репутация, изобщо за човек, който е на висока позиция. Човек, който ви желае, който ви омайва, ухажва, внимавайте също така за такива индивиди, защото те няма да бъдат много искрени. Целта им е просто да ви хванат в мрежите си. Та така, хитър месец, месец на стратегия, на манипулативни игри. Изобщо месец, в който е добре да се възстановите. След тежък период. Имате отдолу, всъщност на дъното на колодата имате една коса. Време е да изчистите. Време е да хванете тази коса и да изчистите всичко, което не е необходимо. Да отрежете, да премахнете. За някой от вас идва златен, такъв... Да, златен период, в който... Особено в професионален план, в личен не толкова, но в професионален жътва. Точно това ми е думичката жътва. Идва за някои жътва. 10-то число също. Така че това е моят поглед върху картите. Надявам се да ви е било интересно, полезно, да съм ви дала насоки какво точно да очаквате през месеца. Ви пожелавам той да бъде много успешен и много стабилен.